Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте, дами и господа, предаваме на живо от BG Creature Server Industries. И тук в Сан Фиеро става уникално наводнение, погледайте за какво става въпрос. Това е за съмирането на BG Creature Server, става уникално наводнение, дами и господа. Боже. Уникално ли? Много бавно обаче, погледайте колко много неща са потопени под водата. Къде са шпаците? Макдоналдс е под водата даже, дами и господа. И къде са шпаците? Ами тук летиме с един левиатан нагоре. Летището потопи ли се вече? Да. О май гад. Той отдавна се потопи. Виж за какво става въпрос, водата. Аз съм в това. Аз съм в сам това Лосант. Не, не съм в Лосант. Това ли е града с мостовете? Аз казваш. Това понеже съм е. Сан Вентурас. Сан Фиеро, да, да сме и ние там. Сан Вентурас. Човек, този скрип трябва да баца почти 2 часа да занавърни всичко. Знам, Рапта. Ама нищо, ние ще искаме се наводят много неща. Да стане едно голямо наводнение. Няма се наводнява баш. Във фрирун беше така. Да, вчера в ДКР сървъра беше така и решихме ние да направим нещо такова. Ма те при тях всеки петък си е така, тях традиция си имат. О, виж кораба се на... потапя, погледни бати. Титаник! Титаник! Омага и при мен, омага, аз виждам ти корабът се потопил вече. Е, титаник! Как кораба ще се потопи, ми кай, бе, да. Е, погледни, потапя ти кораба. Омага, аз съм в Лос Вентурас. Лос Вентурас. Да. И в момента пирамидата се потапя. Омага, човек. Омага, знаеш какво всичко под вода? Клаудио хотела, Клаудио хотела, леле! Шпация! Може качваме се в нещо по-бързо, стой. В съм с хидро, бе. Най-бързо, шпация, кажи се. Ела. Аре, ела, бе! Чакай! Бързо се наводни, бе! Сега като по филмите ще го направим. Да го направим като филмите или да го направим тъпо? Бродави, бе. Бе, като по филмите, стой, само се реперно. Жи. Да, стой сега. Цунами, дами и господа, лампите светят под вода. Чакай сега. Само. Wait for it. Wait for it. Газ! Да си Мексикан. Его е лата. Омага моста! Омага един голям мост. Гледа готово за... Ама вече всичко отиде под вода, че. За трамвайте, бата. За трамвайте, моста! Аз ще ме взема още ки, бата. Аз Вентурас тук не знам какво стана, ама направо отивам в Лос Сантос. Ти бъде шофер, най-добре не карам под мост. Абе ти хубаво, махни ме, ти последно можеш помага. Омага, погледни човек! Омага съм в Лос Сантос. Омага, скоро се наводни една голяма част. Вън! Фо? Пирски из Парадайс се наводни отдавна. Ето това е самия бряг, как няма се наводни. Омага. Омага. Още един корвет не се е потопил напълно. Его е, момент се потапя. Потапя се, почти е мъртъв. Титаник 2. Ева, мога да гледа. И господа в момента гледаме мъртвия кръв. Ето тази един крос да изиграем. Крос, да. Е, я си уйти един дер шпат. В момента виждаме мъртвия град. Тук се потапя. Значи снимам да ти се мъж. Аз снимам, но просто виждам тук всичко. Омага! Това долу беше град едно време. Това беше сълце едно време, мате, гледай сега какво е. Еми, аз мога да се върна при вас. Няма място, май. Ай, вземи ли жените ми място? Не, Джек Макс. Еми. Омага, виж, имам някакво малко остров, чувствам. Отивам към него. Е, дай. Омага, аз виждам малък мост. Е, погледни, имам някакво малко. Като малко остров ще останал това. Сега ще изчезне и то. Гледай. Лек пише сменете мапа, бе. Как го напи... Аз не виждам да написа смените мапа. Не горе малко. Сменете мапа, вик! Я. Сменете мапа, бе. Шакай ма са ларпни при тебе, стой! Той тук ми някакво малко остров, че е точно здраво. Ма че са ще каца... ОМАГА! Гигантския мост! Гигантския мост!
Гъжа гигантския монстър. Но не тогава тя потапят просто. Аре, кацни, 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 искам при теб. Отивам при Golden Gate Bridge, при него ще имаме... Ауга, лапнах се под вода. Аз ще кажа кога се лапнеш при мен, Хими. Аз съм при Golden Gate Bridge. Добре, но сега не съм го пробвал да го направя. Някой ми пишнеш по скайпа. Давай! Омага, гигантски бял монстър потапя. Кажи кога се лапна. Стой. Ларпвай се, чакай, стой. Ларпах се. Ева, давай, паси, ларпвай си ти, давай. Още път се. Аз бях ли бъдния мост. Виж, виж, що мост се потапя, бъд. Погледни го. Гъдже, виж някаква камбанка тако става. Аз за това ти говорих. Преси се с кола, какъв ужас ще бъде това. Омага. Уникално човек, просто не знам. Тук ако някой през всяко време на живот застанеш, така, как ли ще умреш? По най-бонашкия начин ще умреш. Касни долу на моста, това да ме потопи. Касни ли? Не ти уци. После да се изникнем от водата, аре? Те в Осанто ще видим за какво става просто. Омага, виж ли водата такова бързо такова? Омага, гледай сега моста, гледай сега моста изведнъж. Какво ще стане с моста? Мутва, какво ще стане? Гледай се. И направо касни на моста. Омага, много бързо, верно. Не, не съм за мъжко, ще да бърни. За половин час колко му ще пътя. Всичко. Не бър всичко, ама. Че лият ще остане. Аре, отиди, отиди, отиди! Къде отира? Там. Ме той там вече е потопено, бе, бате. Не, мост още не е потопен. Дай малко ще скоят не е потопен, а? О, майка, потага са! Отиваме към Лаз Вентура. Виж, в Лаз Вентура всичко е потопено, бате. Да, има дървета се. Ело, дървета, какво ще направиш на тия дървета? Това се кладе на дървета. Харе, а това, то сме. О, виж! Не, какво остров ще остава тук, погледни? Аре, късни, бе, на сутините. Ге, островчета, островчета го е направил. Хувър ден, какво ли е станало с хувър ден, бе? Не знам, от кога е това? Това е бенда. О, мага, бенда, ако преле. Омага! Омага! Касни на него! Вижте, от едната страна водата не се издига. Бъгна това. Омага. Омага. Виждал съм го по филмите това. Не е завършил никъде добре. Водата спря. Така е. Да. Така е спряла. Аре! Не е спряла, виж, движи се. Едва, едва. Еми да, тук трябва, едва, едва се движи. Добре, бавно. Ага. Като пусвам. А преси го направи за една секунда си шва. Ха-ха! Виждава си го, пум! Висиш го във вода. Ага, много бавно, наистина. Какво е? Издига се нагоре, виждаме го. Виждаме как се издига нагоре шиваната вода. Шит. Омага. Омага. Не знам как така. Издигам се с око. Епично, я видя от друга страна колко. Какво е ниво. И от тука прелива. Омага. Гледни. Това ще влезе в историята. Това ще влезе в историята. Хубава ден прелива, бат. Чао на всички. Аз ще гледахте тук клип. Чакай, да мореме ли тук като пичове? Ай, си да така, аре да. Ай, взимаме си един инфернос. Иде, сега ще дрифтим, значи, оле, това ще оцеляване ме след сред океан, че може... Оцеляване на предела, най-бързо се раде на предела, ще няма едно време. Чакай, нитро да си. Let's get the fuck out of here, момче. Ама нитро е, в реалния живот нитро ли се пуска? Така, в реалния живот нитро ли се пуска, бе? Абе, бързо, чига! Ено тук има за нагорни. Ама, пора не се спрял, Жалкар! То не може да се спре тук. Омага, ела да виж. Омага, да не всичко тук! Абе, бяха, бяха, нагоре, шпаци! Ах, шет! Нагоре! Да. Абе, да стига, бе! Да, нагоре, омага! За кого има бур, бе? Опа! Омага! Нямам добри нови! Абе, направим стунт. Да, ти има дър... О, мога някакъв джетмах, виждам. Гъджа сме. Чакай, ще си нагоре. Имам идея, ела.
Аре. Тук трябва да има някакво за... някакво голямо островче, на което да се качим отгоре. Ето тук. Някакво за отгоре. Не трябва. О, ма гад, не! Тук са! Ти партията са при мен. И това беше всичко от нас раз, че гад. Не, ти бут ли сеш? Това се може пак, ай. Много бъде, бързо. Чакай, чакай, къде си? Не те виждам. Ей, ай. Ти не приема, ема. Бързо, дай си свърно, седи там напред. Моста. О, ма гад, наистина, дай! Но то водата май спря. Как ще спря, бе? А, те можеш много дукат за потопиш, чакайте. Ама после не знае, не, чакаме, после ще умре, като бунаци, да не... Опа, чакай, ще па се не го спива там пак. Да, пе. Не, водата се спря, бе. Е, тия големи турци дед карат след нас. Стой. Гели. Не е спирал водата, бе. До 200 ниво съм го направил. 200, знаеш колко е високо? Колко? Аз ще го направя до 800. Готово. Виж го, той е калък! Така е паса ресна това, бе! Не се ресна. Е, той е взема го болно, е само след нас кара. Как се ресна, бе? Не, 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 говорим за Sandstorm-ата. О, мага! О, мага! Бутни готова водата. Да, бе, но... Да, имахме малко време да пресечем това, вече. Чакай, чакай, чакай. От друга страна е изхода, не от тука. Тя е върна. Бърши се качва водата. Чакай, върна, горе ме някакъв изход, елата. Това, Алек, вземе го босни някъде, че... Не, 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 що, не, що има блър ефект, е верно? Ами, защото това е ферирован. А, да. Има времето, се смени като една. Някак се опитал смени време, бърш. Вене, горе ли се качвате, бе? Да, тук е бър... О, някак смени на време, бърш, ще се пак гляси. Едно, две, три. Това вземе го кикне да го бава в турчинето. Ебе. Ела цяло тук вземе хеликоптер и ходим към чилията, искате ли? В подножието на чилията да се скачаме нагоре. Хубаво. Ама, за да лежи... Преди всеки вземе хидра най-добре, ако искате. Да по-бързо стигне до там. Но къде сте ви? И после върнете при мен. Ама, къде сте? А, видял го, чакай. То на къде има мант чилиада, бе? Тук взема го към мант чилиад. Казва се по-дълно чилиад. О, о, мага! А, майка ти тъпа не може излита с хидрите, бе. О, чай, тук мина в хидра, чай, я се взема една. Но аз по-мах 200 хидри, бе. Но стиви една. Ета, не спавай повече, моля се. Омага, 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 омага. Аре, бързо. Да се реги, get the fuck out from here. Аре. О, мага. На къде си е, бе? Ами към малко чилят работа. А, не те виждам. Ти дори ме изчака. Е, какво да ви чакам? Всички към малко чилят тръгвайте. Издигай се по-нагоре с хубаво самолет и цъкни F-11, ще виж къде малко чилят. Виж, то даже и героят изписва къде е. Карай към малко чилят просто. А къде ми е герой? Еми, имате го маркиран, бе. Къде са кашеф F-11, виж на картата си ти герой. А, това че аз съм в океана, бе. Да. Ирури, аз съм на майнат. И аз съм на майната си, ама тръгвам на там, еме. Ай, аз съм към чилият. Среща в подножието. Ами да, там където тръгва самото наводнение някъде. Ера, не, не. Ти бакук. Нека викаш, че ме черен на екран. Що ти си не върши? Що ти е расист? Що ти нямаш компютър, бе? Нямаш монитор. Аз, топа джия. Бутни го тоха! Е, некъв, тука си... Спалва да, се. Спалва си пернис на ръбче. Ай, тук го заминам. Това е гепнато, слушай, обани. Охо. За 1000 години. Ще не го бамна за 10 години. Ти бе бати на сраните, бе. Изкарат сме. Абе, бе, и цака, движи.
Паци, да направим ли като за финал на клипа? Дай си кем прозджет. А един Sand King Battle, ало не, не, като за финал на клипа ще бъде. Ай да се спомним. Тан, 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 тан. Ама салто дай. Си Лайн салто. Тара! А не, псов за финал. Да не знаеш кой е Си Лайн салто. Рам се, че гаяхте до вижа.